Айде, господа пчекари, още понеделник почваме с новите стоки. Представяме тук гърди от младо агне. Кашона е 5 кг. Вътре са направени, ето вижте, в пакети по килограми, килограм 180, по 900 грама, по 1 кг. Общо взето кашона е 5 кг целия. Има си месо по гърдичките, шарено, мазничко, месце, ребърца. Нещо ново. Повтарям, гърди от младо агне. Това е още в понеделник, почваме с новите неща. Количеството е достатъчно. Мисля, че стигне. Следващата седмица пътуваме в Бургас, София, Пазарджик, Хасково, Харбърли, Сливен и така. Потретвам гърди от младо агне. Кашона е 5 кг, вътре са пакети по килограми 100, килограми 200.